Денис Георгиев при юношите до 18 години в категория над 80 кг спечели сребърен медал на дясна ръка и бронзов на лява. Като цяло не съм доволен. Мисля, че можех и повече. При положение, че на дясна ръка момчето го бих преди финала. На финала съдия от неговия отбор ми съдействаше и мисля, че ако не беше той, нещата щяха да са други. На лява ръка като цяло съм доволен, макар че може да се постаря малко повече. За по-напред ще сме по-мотивирани. Мисля, че има по-големи успехи. Амбициите за напред в същата възрастова група ли ще участваш до година? Другата година ще съм на младежи. На младежи най-вероятно над 90 кг. Там конкуренцията ще е по-голяма, но въпреки това една година тренировки, сега една година тренировки. Мисля, че ще имам по-големи успехи от тази годишното състезание. При младежите до 21 години Георги Чолаков е с 2 бронзови медала на лява и дясна ръка в категория до 70. При състезателите до 18 години Николай Люцканов спечели бронза в категория над 80 кг дясна ръка. За разлика от миналата година, не успя да спечеля, тая година се получи по-добре, взех медал. Надявах се на повече, но явно тренировките просто не са били достатъчни и трябва да се взема по-сериозно с спорта и да се целя още по-нависоко. Това, че участва в категория, в която има и друг представител от Стара Загора, помогна ли ти? Предполагам и тренирате заедно. Да, тренираме заедно, помогнахме си. Казваме си, примерно, когато той играе с едни, аз играя с други, си споделяме, нали, кой как играе, с каква техника и така да знаем, опознаваме повече противници и можем да реагираме при играта. Люцканов можеше да спечели медал на лява ръка, но завърши четвърти. Старозагорският клуб Кобра започна да подготвя състезатели в канадската борба преди 2 години, като за последните 2 държавни първенства клубът е спечелил общо 11 медала. Аз съм много благодарен, нали, и доволен от успехите на момчетата. За този кратък период успяхме да изградим един много хубав отбор. Млади момчета, юноши и младежи, нямаме още мъже. Тая възрастова група ни е свободна. И по принцип за положения труд си спечеляха това, което можаха. Максимум, може би. Трифонов сподели, че всички, които искат да тренират канадска борба, са добре дошли в залата. Който има желание да заповяда в спортния клуб, отворен е. Нали, има категории юноши, младежи, мъже. Който има желание да заповяда, да спортува. На държавното първенство за състезатели с увреждания Донка Йовчева от Стара Загора спечели бронзов медал в категория над 65 кг на лява ръка.